Здравейте, хора! Аз съм PvP Master и реших да ви покажа малко играта Мини Малки Титани. Не съм играл до сега. Това не знам каква игра е. Детска е някаква. Разбира се, че е детска, обаче аз всеки случай искам да я пробвам. Добре. С мачтаните. Get up and let's hey, what is that? It's teeny tight. A few collectible sensations. Окей, това е една игра с фигурки. Fire, drain 'em, battle 'em, then buy 'em again. You jump Окей, това е странно. Напред, аз съм пътищите. Доколкото разбрах от трейлера, това е една игра с фигурки. Трябва да си купуваш фигурки и да... Къде ми са? Не, тук. Това е Робин. Фигура. Гора will be mine. Окей. О, така и се движи. Това кое? Окей, показва ми да вляза там. И ще... Ти какво си, бе? Ти какво си е, матка? Мъжи с фигурки не са наясно. Мъжите с фигурки не са наясно. So many figures. Окей, да намеря фигурката на Робин. This one, please. No thank you. Търсим фигурката на Робин. Ето я. Ето я. Окей, взехме фигурката. Добре, взехме фигурката. Спрей. Мисля, че има... Окей, разбрах и още, че има битки. Рейвън. Окей, Рейвън. Окей. Добре, мисля, че сега... Рейвън иска... Окей, тя иска да събим. Иска пак да направим. Бабечка? Не. Добре. Добре. О, сега вече е битката, разбрах. Окей. Да почнем, хора. Странно. Знаете ли ко? Не, няма го правя. Ще чакам на Макс да ми се зареди. Оп. Това ми дава пауър. Окей. Какво прави? То ми намаля. Знаете ли какво ще направя още един пауър? Още един. Това ми направи много демидж. Още един пауър. Окей, това вече ще довършим. Съжалявам, но... Тръгне. Супер! Добре, спечелихме, супер! Окей, второ ниво. Какво избера? Пауър или живот? Ще избера пауър. Това е правилното решение, май. Аз така смятам. Wow. Добре. Фигури. Там е следващия магазин. Окей. Следваме тази стрелка.
всичко става, бро. Не, ще отида първо в магазина, хора. В магазина ще отидем първо да си купим нова фигурка за битка. Той мен. Добре, си купим нова фигурка. Why, hello there. Добре. Gimme! Oh, yes. Добре. Ой, му So exciting. да изберем... да си изберем коя фигурка да купим. Чакай, ще видя и другите фигурки. Чето. Чакай малко. Така да го разкривам. Знаете ли колко хора ще купят зверчето? Знаете ли колко ще купят зверчето? Да. Окей. Това е някаква игра за битки и да си купуваш фигурки. О, той иска битка! Ей, хора, той иска да се оби с мен. Вие какво ще кажете, хора? Да надем ли на това един урок? Toy battles are serious business. Добре. Робин. И зверчето. Окей, почваме. Да размажем тоя. Скоро са би с мен така. 3, 2, 1. О, завече сме двама. Ай, зверченце. Окей, не разбирам зверчето. Зверчето, какво прави, хора? Зверчето не знам какво прави. Та иска да стреля. Аз няма да стреляш, моето момиче. Ще и това стане. Да сменим на... Тофу. Робин? Уч. Пауър. Сега ще размажем, хора. Не искам да става. Оп. Робин? Чао! Ай, ще се би с мен тоя. Разказахме му играта на това. Майка му ще каже, о, скъпи, къде се забави? Ами, бях с Пипи Мастър, който не победим. Добро. Intriguing. Да, добре. Gotta snatch 'em all. Така. Магазин още е отворен. Той магазин още е отворен, супер. Тем кошима. The joys of consumerism. Да се тук е скупено, бе. Ти. Скупя та. Точно мога и... нямам достатъчно. Окей, ще купя Рейлан. Супер. Окей, се махме от магазина. И да разкажем на тея... Изрутина събия с теб. О, някой завитка. Очка да е толкова близо, не е толкова близо. Ай, моето момче. Ти си къдър коняка. Все едно. Това се казва Били Бин. Добре. И има трети левел. Робин. Добре, вече схванах играта, хора. Вече схванах играта и да го пребим това. Да му смажем тихата. Какво значи това?
лошо. Изобщо не си мисли, че се стреляш, мой. О, да не ми... Такива. О, джестилай. Ау. По-скоро. Робин! Томи! Уби Робин! Чакайте, чакай. Искам Рейвън. О, точно 15. Ай, моето момче, сканкия ден. О, апгрейднахме Робин и Зверчет. Супер. Окей, Лунца. Робин. О, нова атака. Яко. Удране с стик. Ай, Зверчето, кое да изберем? Ай, ще изберем живота, защото има много малко живота. Атаките му са стабилни. Добре. Моето момче, айде загуби. Сока. Не, няма... О, нов магазин. Не, чакайте хора. Няма. Не ме още някой за битка. О, там не мога. О, парички. Мерси. Събием също. Но и това. Ай, моето момче. Йо. Ще дам аз едно йо за фейса. Стефан. Окей. О, той е силен. Аз мисля да се пробвам. Той е силен, хора. Той е силен. 3, 2, 1. What? Точно удар, хора. Не, няма да си го правиш. Не си го измисляй. О, не, много. Моята работа на Рейвън. Ай, Рейвън. Не, какво правиш, мой? Да. Така. Чакайте малко. Зърче. 4 плюс 5, 9. Окей. Ай, Робин. Не трябва Робин. Ай, моето... Я не ми стреляй! Знаете какво? Ще направя така. Купай това. Купай тази машина. Тя ме стреля! Не трябва. Очень павър. Чакай. Трябва, не искам да го размаря. Трябва, не искам да го Ай! Пас! Толкова разбих! Юс! Супер! Апгрейднахме Рейвън. Ай, добре. Рейвън левел 2. Ще вземем пауър чрез славичка. Сега, хора, ще си купя фигурка, нова фигурка. Ще отида в ония магазин. Ай, моето момче Сорка загуби играта. Кото? Не, няма да се бия още с него. Ще отида в магазина. Хора, ще отида в магазина. Хоп. Ай, в магазина, да им кой има. О, тук има супер фигурки.
Please. Skupię jaka? No? Tylko złotno. Do not Wow! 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 What the? Nie, No, thank you. tylko... Nope. Może się kupię... Nie. Тоже купя. Скажи, якичок. Не, такова. Не, отям. Не. Поведе още на музея на първите чак. О, ноще. Куче. Събим защо кучи хора. Събим защо кучи. Това е кибук без глава. Ма ще трябва да го бия това куче. Това куче ще трябва да го бия. Ако да си вземем онзи червения хикс. 3, 2, 1. Go, bro! О, колко много живот има. Какво прави този? Get ready for this! Еми само 4. Това му блокира тук, бе, изрод. Какво ми викаш, бе? Ущо звучит не мога такова. Изстрелваме, бе. Май сам слабин му отклон. Alright, I'm here. Това е за сега добър старт. Добре, сега ще се направя една... Ще го ударя пак с това, защото ме дразни. Спи. Ще го ударим това. Не му чува това, точка. Още една така и готов. Ще ми трябва да речето, то с малко ще ми понабира Иван. Какво почти махна? Чао, трябва ми беше. Още една победа, хора. Обгретнахме всичките си фигурки. Окей, спестих за онзи хикс. Ей това. Ще взема живота. О, нова атака, супер. Горила. Рейвън. О, нова атака пак. Ми малки. Тая игра почва много ми харесва. Ай. Окей, сега ще отидем в магазина и да купим онзи. Capitalism. Чакай, о, то тук има още. Сериозно. Maybe they have more in the back. Че... This one, please. Може да чуе трети левел, затова тази го камера. No, thank you. Добре. Аз сега съм гледал. Купувам. Gotta snatch them all. Червен хит. Супер. Той изглежда прав и затова го купих. Значи ще си купя друг. Всяко да правим, хора. Че? Hola, amigo.
Amigo. Śmiało, żołć, prawimy zalecieć. Time to put some skills on display, yo. Aj, czerwony kickstopad. Robimy... Aj, słożny zalecieć. Three, two, one, go! Okej, chora, straprimim zalecieć. Ma... Ooo, Robin. My turn. Naprawdę. 8 pot. 8 pot. Купайка. Вот, три поти. О, сигурно, такая. 8 pot. Power. Окей, готов. Такая считаю 8 pot. Power. Аса. Окей, то есть она. Один. А искам червений хит за. My turn. Айса. Ооо. О, звучит почти в апгрейд ахме. И то. Добре. Колко ми да е? О, още едно куче. Още едно куче. Oh, hi, Phil. О, това ще е сложно. Що? А? Окей, тук трябва да вземем специално си, защото иначе на правия това куче. Искам и се можех да открита червения рик, защото има малко живот. Играм също Робин, Джордж Вашингтон и Лош. Пауър. Дано да стане... Кой е това, бе? Той искал да загуби ли? 11. То вече умира. Умираш, брат. Сори. О, Джордж Вашингтон. Ко прави това? Кой той? Ко прави Джордж Вашингтон? Джордж Вашингтон не знам ко прави. Бухалка на свободата! Това беше лош, хора. Това беше лош. Това е грубичък. Това е грубичък. Аз сега ще ми поставим гащите. Пауър. Това бързна. Не. Така бухалка. Пауър. И точно 8. Чао. Съм толкова. То пък не ми тече. Чакам да се напълни. Правим го горила. О, чак колко много димичка би. Това ми не може да научи. Аз ще го направим това. Това ще го направим хора. Ще ми трябва Робин. Та малко ще ми махни пауъра, ама... Пак е, простани. Още път да направя.
8 пъти. 8 пъти. Ай сега. Какво е това? Сега. Ооо! Супер! Ай това. Ооо, супер! Power. Окей, това иначе ще го избера. Робин, почти го апгрейднахме 5 левел. Пребихме кучето. Яко? Имам много пари. Това куче няма се сбия с него. Затворено. Така случай ще пребия това куче. Добре, док. Oh, hi, Phil. Силки? Само силки, бе. Three, two, one. Go, bro! О, новата така. Какво прави това? Сигурно. Чакам много сама. Сега се задара. Отко. Това? Това е това. Котки ме удрят. Лъжу, не лъж. Ай, умирай. Тан-тан. Супер. Робин го апгрейднахме, окей. Робин го апгрейднахме. No? Something cool, huh? Minecraft. Looking good. Quoi? Toi? Oui, je suis désolée. Do it! Добре. Добре. Сега. Какво ще правим? Не, хора, аз нямах да. Толкова много нямах ползвам. Ако мога да си купя. All right, store. Let's see what you've got. Какво? Спестявам ли за тази хора? Ако искате да спестявам за... Ако смятате, че е по-добре да спестявам за това, някой да напише в коментарите. Да, спестявам за това. Тя иска 2040. Спестявам. А проблема. Ще да стане един. Секунда. О, тук има някой забитка. Близо до мене. Йо, тук
отиваме при него задължително. Как си ти бе, Бо? 10 лева! Не. 10 лева, абсурд. Ето. Окей. Ми хора, да, знам, някои биха казали, не, ти си страхливец! И... ако ви имате такива фигурки, няма. Айде, нали... Или ще размажат пътища. Аз съм още в началото на тази игра. За сега ми харесва много. И затова мисля да направя малка поредица на нея. Уч! Все пак ще да е. Абе, изут! Що стоиш? Значи, живота още 2 пъти ще трябва да удари. Това време. Окей. Още една така и го бия. Виктори! Това съм ще изправил. О, ще му вземе живот вече. Окей. Искам още някой... Дене, супер. Някой спитка. Чак там. О, Старфайр. Oh, yes. Не, ама тя е много слаба. Тя мисля, че е много слаба. Ну, какво знам. Не спим Старфайр. Там виждам човек. Рейвън. Там иска да въобще. Окей. Бузу. Светкавич! Той питал, че е малко дълъг. I've got a good feeling about this store. Музуки. Каква е така? О, яко. Не. Специално вече. This one, Elise. Специал. Do not want. Джордж Вашингтон. Вижте, мога да си купя гадния Джордж Вашингтон. Не мога всъщност. Касус мога да си... не мога. Ще спестявам. Добре. Сега хора. Събим 100. Събим 100 печага. Само бликва ли има? Three, two, one, go, bro. Окей. Буду преди да ни отказват. That's equal power. Ocean power. Ocean power. Ocean power. Power. What? Пуснатка. Ако някой знае защо е така искала не ми се получи да напише в коментарите.
точно. Сега пак да имам слабата. Ай, моето момиче ще загуби. Супер, така. Аз играя да получавам пари. О, кома? О, супер. Това е някакъв турнир. Май. Okay then. Holy exclamation! What up? Dude, seriously? I'm just gonna snatch them all, yo. Robin, what up? Dude. Adios, muchacho. Oh, hey, Robin. See ya. Wouldn't want to be ya. Где куча-то? Robin, Robin, Bo Bobbin, my Bo Bobbin. Не мисля подиграва. My little guys are ready to go, yo. Добре. Значи, увидим тази игра. 3, 2, 1, go! Що правиш, бе? Що си взема като? Боже. Ай, добре.